Първа глава – Чудеса през годините на войната. Пета подглава – Награда за братско милосърдие. И.Ж. от Варненско участвал във войната като артилерист. На тръгване майка му го благословила и зашила в дрехата му осветено кръстче да го пази. При една много тежка битка с германците, офицерът трябвало да изпрати войник във вражеската зона с важно поръчение. Съзнавал, че изпратеният отива на явна смърт. Затруднен в избора, решил да теглят жребий. Паднало се на един млад мъж. Той се разплакал. Казал, че има малки дечица. Илия, който още не бил семеен, предложил да отиде вместо него. Помолил се, целунал кръстчето и тръгнал. Бог го запазил по чудо заради жертвеното му братско милосърдие. Сега е на 94 години, още жизнен и бодър за възрастта си.